как път тази година във фермата всички се паднахте от тия честни и искрени в един отбор, в другия отбор, без да ги обиждам, не че не са искрени и честни, но си имат едно на ум. То е много въздух под налягането. Хибрид ли е? Той е на принципа на барута малко. Да кажа една крачка напред тук. Ти много, аз някакви други неща исках да те питам, ама ти заговаряш и ми идват постоянно въпроси, сега като кажа си искрен. Сега го обвиняваш ли? До сега Извинявам. не обвиняваш. Извинявам се. Как ще го обвинявам, бе, сега ли си наказал? Бира пиеш ли? Не, при вино. Като кажа, че си честен и искрен, нали, такъв трябва всичко да си кажеш. Как път тази година във фермата всички се паднахте от тия честни и искрени в един отбор, в другия отбор, без да ги обиждам, не че не са искрени и честни, но си имат едно на ум. Примерно, аз го харесвам Жоро. Андрей е окей, пичагата, нали. Другите и момичета също, обаче всичките си мълчат, нали, то е ясно, че си мълчат, нали, и още първата седмица ли, кога Жоро беше разправял там, вика, ние го виждаме с Андрей, нали, виждаме го, че Петър е така и така, ама ние, нали, един вид, ако се обадиме, те ще се строят срещу нас. И имаше едно такова, нали, седат и си мълчат и си премълчават някакви неща, според мен, нали, примерно ти и някои други хора от каналите, нямаше да си мълчат, ако бяха там на Петър. Дори си с мисълта, че ще изгонят тебе, нали, ако не си мълчиш, как стана с 2-3 човека. Как се паднахте така? Просто 2-3 човека бяха силни като личности, но слаби като характери, може би да го кажа, защото на него му се паднаха да трябва да се бори с стаката, който Станислав, колкото и да е, той само обаче той няма практически какво да направи, защото той е изсипан от другия отбор, аутсайдер, той няма никакъв шанс. Той човека беше на заколение. Супер дълго време. Ние затова не го викахме на дуел. Не стига, че го пратихме на заколение, поне да... То се оказа, че по-кофти, защото само седиш и чакаш ножа. И другия е Сергей. Той... То е много въздух под налягането. Не е хубаво да говоря така. Чакай да се върнем на другите. Ама не. Нали, няма никой нали, предполагам, никой няма да се обижда да се сяга. Вие сте се виждали Сергей след това. честито дете. Сергей му се роди момиченце, да е жива и здрава. Момиченцето. Но той наистина е много странен човек, защото сега спомена Сергей за това да си кажем, нали? В смисъл, хем изглеждаше много, как да кажа, изглежда някакси много можеш или нали, уравновесен, читав човек и следващия момент прави някакви неща, които са ми странни на мен. Нали, един вид малко му се сблъскват. Хибрид ли е? Той е на принципа на барута малко. Той има желание, има хъс, има много познание. Може да направи много неща. И пали се, тръгва, нахъсва се, действа ги и ти виждаш, че той много може и много иска. И обаче след първият огромен пламък на огънчето, след това лека и гасне. Ама ти беше инициатора да го вземете при вас, по принцип. Поне така го дараха излезна. Мисля, че ти ще го разбереш най-добре. Да. Сергей застана, изправи се и каза, не мога да се оправя с Петър, тръгвам си. Значи ти си един от много малко хора, които имат възможността да се докоснат до нещо. Независимо, нали, колко е голямо, различно е. Нещо, което няма да го преживееш в живота ти, предполагам, втори път, освен ако не те викнат много Старс, някой, или не отидеш след това в Максимум, а той в Максимум не е същото преживяване, защото там е уикенд. Трябваше първо да влезне. Аз затова ти казвам, че той ще ме разбере. За 9 сезона, аз и Милена, нали, момичето, което е отпадна от 8 сезон, са най-пребаните ever. Един си бил достатъчно подготвен. Глупости, не си бил... Излезна срещу Радо. Не срещу Радо, също Иван бе. Но те ако бе срещу Радо, ще много да ме бие. Не се знае, Иван. Не се знае. Тук малко пинис са игрите. Пинис са, не се знае. Няма значение колко си силен, но да. Да се върна на къде? На Сергей, защото говориш за Сергей, де-факто за... Да, и аз няма как да не го вземеш. В този момент ти виждаш следното. Първата ми мисъл в моята глава, когато се върти, каква е тая глупост, защото втори човек казва, аз ще си тръгвам, защото не мога да се оправя с Петър. Нали, най-очудващото нещо за нас в Обетица беше, вие сте една брой хора, които казвате, той човек много ни пречи, той се налага, той взима решенията вместо всички, той трябва да се махне. В следващия момент ние казваме, супер, той е много силен играч, той е силен, може да прави всичко, може да реже си, той като много, панцик. Смисъл, плюс това той е от Родопите. Той е от Велинград. Петър е от Велинград, където е рязал и цепил дърва поне веднъж в живота си гарантирано. Там дървото е основна прехрана. Съответно, той е добър и ние викаме супер. Сега го изкарваме с двама от другия лагер.
лагери срещу лагери, Петър си тръгва. И това го правим още на втори елиминационен дуел и Петър не си тръгва. И Моника си тръгва. Правиш го на следващия. И еди кой си тръгва. Правиш... И ти в един момент седиш и се мисли. Значи, Петър е лошия, защото той взима решенията, прави стратегиите и прави така, че да побеждавате в битките, а вие сте добрите, защото си мълчите и го оставяте да прави всичко това. Нещо не се това е. Или е много добра стратегия, то ще ни избуте до финала и ще го изядем накрая и ще го изгоним. Това не е много добра стратегия. Как на финала ще го изядеш, като е толкова силен? То тогава вече наистина се стига до умения, нали, защото нали, сега като са 3 човека, може другите да се изгубят. Нали. Той примерно да печели всичко, да е много добър, обаче другите да се окъкат, примерно, и да отидат там на... Обаче ако стане 1-1, той, нали, 1-1 кой с Жоро, защото ако стане... То сега май ще има... да кажа една крачка напред тук. Не да я казва. Да. Чакай се усеща, но да, ако остане нещо извънредно, какво правят? И те трябва... Ако останат на финал с Петър, какво правят? Кой? В смисъл, Андрея няма го изкарат, според мен, от техния отбор. Жоро за мен жените трябваше да го изкарат. Не, имам преди, че жените няма в битка, според мен няма се справят срещу него. Те ще... Дори да такава... Няма да пуснат битка мъж срещу жена, предполагам. Правили са макар, на финали. Друга година обаче избират такива битки, където не се иска физическа сила. Примерно кога висяха с Ванчето, мисля, че беше с някой мъж и една друга жена. Тая година формата е много различен и съм сигурен, че ще измислят нещо интересно за финала. Трябва да го всички ще... За съжаление ще изчакам да го видя и аз. Да, защото трябва да си вътре. И за Сергей. Да. И той става. Нали, окей. Явно в ония отбор така става. Има хора, които искат да кажат нещо, защото ако бяхме, който и да е от нашия отбор в най-общи линии, ако беше Кенан в другия отбор, колко време Кенан, макар че Кенан по-щеше да издържи Петър. Но аз съм сигурен, че... Те може и приятели да си станат. Те може и приятели да си станат. Но аз, например, първата ми мисъл ще е този човек трябва да се тръгне и за мен ще да е цел отбора да се почувства по-добре, да го изкарам, независимо каква е цената, моето участие или неговото участие, защото отбора, нали, бутаме единицата отбора, кога един човек пречи. Или не е пречил толкова, колкото говорят. Не е пречил толкова много. Да, макар че се вижда, налага се, то се виждаше и вътре. Той, какво той каже, това прави. Той ме изгони. Те, ако бяха пуснали камъчета да гласуват на моето изгонване, аз нямаше си тръгна. Защото те бяха 5 жени и 3 мъже. Жените 100% искат да изгонят жена. Да. Нали, аз съм сам с 2 жени на елиминация. Ако бяха пуснали кутия с камъчета, жените нямаше как да не изгонят жена, защото за тях е рентабилно, изгодно за играта. Нали, сега уж нямаше как да изгонят жена, сега беха повече жените последния път и Павел го изкарах. А те искаха жена и през Яна и то гледай по какъв начин. Кенан гласува, за да могат да са поравно и да решат да реши другия. Което си е гадна работа. Работа, ние може да кажем каквото искаме по принцип, но тук, защото сме в YouTube, нищо, че е жена, не че е жена, и да мъж беше, нали, за мъж му го кажа, че е последна работа. Да, нали, което е и вие изберете кой си изгоните. И добре, да не мога да... Значи до такава степен не мога да излъчите някакво собствено лично мнение, че не мога да решите те сядат и се събират и се разбират. И едната гласува друга. Това е като ония път, когато се наговаряха да изкарат Петър. Да. И накрая всичките гласуват също. Най-само се да викам, добре, защо сядат да говорят, като няма го направят. Това си е стратегия по принцип. И безлична стратегия за мен. В моите очи е безлична стратегия. И той става и сега казва, и ние трябва да седнем и да решим какво да направим. И аз имам в главата си един избор и то човек да си тръгне, или да остане в едно преживяване, което какъв е избора за мен. Ако го вземем в отбора, той може да прави дърво, работлив е, добър е на битки, може да полага, но ми е директно пряка конкуренция. В канатица няма друг човек, който да прави същото като мен, освен когато Сергей дойде, тогава имаше друг човек. И аз го знам, нали, за мен е минус. Ама, нали, отбора е единицата и човещината е на първо място. Защото когато си говорим, фермата е предаване, което стимулира добрина. Той като излъчват хората, не се опитват да ни представят в някаква лоша светлина, защото Big Brother целта му е да види конфликт, сеира. Защото това му е типа на предаването, това му е целта. Хората, които го гледат, това гледат. Фермата, целта е да се опитваш да покажеш някакви хора, които малко или много да са представителна извадка на обществото. Т.е. да се знае в България има горе такива хора. Има Кенан, Иван, Жоро, Коко, Нанси, нали? Всякакви хора.
и да ги покажат. Във фермата единственият начин да те си лош е сам се покажеш лош. Точно, да. Аз това винаги съм го казвал, да. Там няма как. Нали, има шанс да ти дават само лошите неща, защото 24 часа, нали, изкарват малко. Ако искат, примерно нещо ако решат, могат, нали, но това чест им прави, че не го правят. Тук на продукцията трябва да им стиснем ръце и да им кажем, те се опитват да извадат най-доброто във всеки, за да покажат примера.